Здравейте, доста динамична седмица, доста политически активна. Само да ви кажа какво стана. В четвъртък на второ четене беше гласуван за този закон. Гледайте видеото от 20 марта, ако сте разбрали за какво говоря. И знаете ли, преди година и нещо в медиите се прокрадна една такава оценка, че хляба трябва да стане по 5 евро. 10 лева. Сега горе-долу средна цена 2 го слагаме. Значи с този закон това е напълно възможно. Причините, по които да стане така, ви ги обясних в предишното видео. Ето бруто се нарича, или превод от латинските, или бруте, където обяснявам защо не трябваше да се приема този закон. Държа да отбележа с пълно единодушие. Се прие без независимите депутати в парламента, тъй като те не присъстваха. Предполагам са си имали уважителна причина, за което. До някъде щях да разбера, даже ако Костадин и Възраждане бяха гласували въздържали се, това щеше отчасти да ги оневини, но това не се случи. Тъй, че честито, когато държавата няма с какво да потиска вече цените надолу, то тогава хляба 10 евро. В смисъл хляба 5 евро, което означава, че ние сме готови за еврозоната. Имам предвид като стандарт на цените на продуктите, не на нещо друго. Така, за другите неща. Както разбрахме, шефа на Сметната палата ще се наложи след няколко месеца сам да си прави одит. Това е все едно. Хайде да дам един малко по-явен пример. Да кажем, че имате несъгласие с цената, която трябва да платите към мобилен оператор. Специално. Те всички са еднакви. И какво ви казват оттам, като отидете на гише да оспорвате въпросното задължение според тях. Макар че за да стане задължение, то трябва да мине по съдебна процедура. Такъв е закон. И те ви казвате ми, пуснете сигнал, за да проверим тези неща. Тоест, престъпника или човека, който е уличен в криминална дейност, ви казва, напиши ми жалба към мене, аз ще разгледам и съответно ще се произнеса. Вие виждате ли за каква шизофрения става въпрос? Това неведнъж съм го обяснял. И с търканията с чест, които имам и тук и в София, защото са си разположили апаратура на частен имот, която апаратура обслужва етажната собственост. И те ми казват, пуснете жалба. Ама как? Значи аз не мога да пусна жалба от вас към вас. Чисто юридически не е издържано. Това означава аз да съм олигофрен. Те така се опитват да ни изкарат хората олигофрени. И да ви обясня защо го правят това нещо. Първото, което е, ще го кажа много цинично. За тези хора горе, по-материално обезпечените, които ние обезпечаваме материално, с нашите данъци и с нашия живот, държа да отбележа нашия живот. Те какво правят с този наш живот? Изнасят го на сергията и търгуват с него. Тоест, те ни показват, че ние сме нищо. Ние сме една вещ, която им принадлежи по право. Какво право? Един Господ знае. Иначе няма робство. Робство няма. Целият демократичен свят. Но целият демократичен свят отнема волята за свобода на хората, показва им, че са нищо и тогава ги излага на тезгях. Този тезгях, директно ще ви кажа, се нарича банкова система. Тоест, хората трябва да си откупат правото да живеят. Разберете го както искате, но ако се замислите, крайният резултат е точно това. Тоест, работете за някой друг. Давайте от вашия живот, който според тях явно е неограничен. Давайте времето си, станете старци и те ще ви пускат колкото да може да си платите лекарства. За храна и за режими няма пари. Сори. Министерството фалира. На труда и социалната грижа, то фалира, защото просто няма хора. Всичко живо, това е тяхто обяснение. Ами тази, която в момента се пъчи, Деница Сачева, тази дебелата свиня. Някой помни ли в Бойко номер 2 правителството, тя какво каза пред BTV тогава? Никой не помни. Че пенсионерите едва ли не трябва да съществуват, защото те са в много... Заради тях държавата ни затъва. Заради пенсионерите. Нека да започнем още една друга разбивка. Когато казват някои политически формации, казват, че демографският срив е
огромен. Искам някой да си направи за него си личната социология, да излезе така, да с непознати хора, не с тия, които познава. Искам да ги запита той какво е българското им самосъзнание и дали те го имат. Една малка статистика. Над 1,5 милиона са циганите. Да, наричам ги цигани, защото те така се наричат. И чисто исторически те нямат нищо общо с румеи или римляни. Те нямат, даже по Европа ги наричат джипсита, а не роми. И така ще ги наричам. Значи това е етническа прослойка, която, повярвайте ми, последното нещо, което им минало през главата, е българско самосъзнание. Последното нещо. Те са чергарско племе, което симбиотира върху гърба на отделни общества. Турци, хора с турско самосъзнание, те поне си го признават, че са такова. Никой не знае в България колко са и не знае колко са общо, защото в Турция могат да излезат и 80 милиона. В смисъл 80 милиона, които да са двойни граждани. Разбирате какво представлява това, нали? А хора с българско самосъзнание, изключвам държавната администрация, защото те нямат. И мога да ви обясня надълго и на широко, защо хората в държавната администрация нямат българско самосъзнание. Представете си един кораб, който се нарича България. И една котва от този кораб, която трябва да се вдига по някакъв механизъм, наречен народно недоволство, искане за по-добър живот и така нататък. Обаче на тази котва са се обесили до един, освен държавната администрация, която наброява доста солидна сума, служете и семействата им. Те са накачулили на тази котва, наречена държавен бюджет. И какво става? Кораба потъва, защото не може да вдигне котвата си. Защото тя от тежестта на тези, които са се накачулили на тази котва, то остава на едно място. И потъва. Прекрасно. И ако това е тази демокрация, която искахте, защо никой не си направи труда, която ни прокламираха и прочее, да отиде в някоя западна страна, но не да отиде там в представителства, консулства и така нататък. Да отиде в нормална къща. Да погледне техните телевизии. И да си даде сметка това ли е демокрацията и морала, който ние трябваше да стремим. Отговор, предполагам, много трудно се намира. И според мен е истинският политик, ако той е разпознаваемо лице, трябва да си сложи маска, по възможност така, че само очите му да се виждат и да излезе на улицата. Сам. Да види проблемите на тези хорица, които живота им служи единствено, за да ги захранват, да го захлебват. Вие помислете. Много пъти съм казвал, че българския народ няма волята да стане. Защото тази воля му беше отнета. Ще има втора част на това видео, малко по-късно. Благодаря ви за внимание.